Здравей, България! Марио Донкин ни е на гости в седмицата, в навечерието на рождения си ден. Цели 70... Айде пък, нали така? Само 70. Цели 70. Страшно ли звучи или човек се чувства млад като на 30? О, зависи. За различните хора, вероятно, е различно. Различен е ъгъла, погледа към тези години. Лично аз винаги в живота си бях свикнал да бъда най-малкия, така последния. Остава ли се това чувство? Остава си се, но за някой може би да се... Аз винаги мисля, човек остава. Се смята за по-малкото, отколкото другите него, нали? И, а пък да не говорим, че от това 70... особено за жените въжи. Това е задължително при жените, при мъжете понякога, но 70 си е една много активна възраст. Разбрахме, че в четвъртък на самия ден, 13-ти, ще представи нещо специално, даже ще е по-различно от очакваното. Самия сценарист на пиесата, Ерик Емануел Шмидт, ще включи да кажем няколко думи за това и после много искам да се върнем назад в близкото минало. Това, което ще се случи в четвъртък, е резултат на една моя фантазия. Исках си някакси да... Взех този текст, искайки да говоря с хората за причините, по които ние живееме в това лошо състояние, което никой от нас не харесва. И в един момент си реших, че, говорейки с Шмидт, искам да му предложа да изиграем заедно. Господин Ибрахим и цветята на Корана. Български, да, господин Ибрахим и цветята на Корана. Между другото, той го играе в цяла Франция. В момента е този моноспектакъл също. Като моята идея беше, че двама души чрез езика на любовта или езика на творчеството могат да говорят на различни езици и да се разбират. Това е един френски текст, няма проблем. Изключителен. Искам да питам френски. Как се спряхте на него. Защото остава дума за един човек, едно момче, което намира своя център не там, където обикновено всички други го търсят. Извън семейството го намира, извън ситуацията даже, ако щеш, извън стереотипа, защото той е еврейн, намира утеха в един... в господин Ибрахим, който е единствения мюсюлманин в този квартал, в който се развива действието. Какъв е този паралел, който беше търсен? Какво беше това, което направи тази пиеса специална за 70-ти юбилей? Това е точно за това, за което говорите. Между другото, това е анализ на религиите, цялата му трилогия, която той има. Оскар Розовата дама, господин Ибрахим и Мила Репа е за будизма накрая. За съжаление, точно този проблем, за който ти говори и го формулира, за който ти благодаря, е актуалността, която от една страна поддържа представлението толкова години, и от друга страна е искренността към тези проблеми, с които разговарям с публиката. Аз за това искам да кажа, че това за мен не е спектакъл, не е някакво представление, а един всесърдечен изказ, споделяне, изповед с публиката. Мисля, че тя това го разбира, нуждаеки се от подобно нещо. И затова представлението толкова години вече си играе. Колко? 15-16? 15-16, да. Четвъртък на сцената на Народния 19 театър. Часа, 19 часа. Народния театър, голямата сцена, заедно с Ерик Емануел Шмидт. Добре, хубаво. Това за господин Ибрахим и цветята на Корана го уточнихме. А очаквано ли беше, че 70-та годишна ще се посрещне в кондицията на директор на Народния театър? Никога. Нито ми е било цел, нито ми е било мечта. Стекоха се обстоятелствата, реших, че трябва да поема някакъв ангажимент. Така да е, неглижирам в момента този акт, тъй като че ли не е важен в момента, но струме си, че атмосферата, която има в театъра, резултатите, които има, са някакво доказателство за всичко това. Това много по-тежко ли е, отколкото кръста, който носи един актьор сам за себе си, с своя талант и начина, по който го бюрократичната показва? Част. Очаквано отговарям, да, тъй като аз кръста си на актьор носи вече около 48 години, а кръста на директор 3 години и нещичко. Различно е, независимо от познанието, независимо от възможността много хора в театъра да ми подведат за някаква ситуация или за някакво място, което е конфликтно, но така или иначе е различно. Връщане назад. Да се върнем назад. Първо качване на сцената. Що стана актьор Мариус Донкин, а не четох, че голям любител си на астрономията и до момента. Защо не
Що е актьор? Що не вложен в друго? Да. Ами защото в четвърти клас така се случи, че започнах, влязах в един драм състав по куклино актьорско майсторство, след това продължих с рецитация на едно място, на второ място, в младежкия театър. Непрофесионален самоден тогава беше в Варненския театър. Играх в професионалния театър. И така се стигна до това, че като ме попита какво кандидатстваш, ми викам, ставам артист. Татко съжаляваше много, защото искаше да бъда свещеник. Майка съжаляваше, защото искаше да бъда доктор. Той е бил свещеник. Той беше свещеник. Mm-hmm. Но за мен няма нищо по-нормално от избора, който трябваше да направя. Помните ли първата роля? Първата роля помня. Тя е различно от първото излизане на сцена. Тя първо за излизането. Добре. Кога това беше една пиеса Мизантроп, в който един колега се разболя и аз трябваше да вляза експромтум, бързо. Ролята беше нищо, като на един слуга, който трябва да донесе кафе или вода някаква. Представлението си играеше, беше на Любен Грой, си играеше се в Асеновград и преди представлението ми потече кръв от носа. Такъв стрес. От напрежение. Въпреки че аз доста години бях играл. Да. Дето ви казвам, рецитали и на високо ниво, и национални, и не знам си какво, бригадирство и така нататък. Но на професионална сцена за първи път ми потече кръв от носа. И си спомням известно време след това, Гройс ми каза, вика, като те видях, вика, в Асеновград, разбрах, че ще станеш артист. Викам, ако течението на кръв от носа значи това, просто е несериозно. Сега знам за артисти, които в началото на кариерата са били много притеснителни, после са станали страшно освободени. И такива, които обаче с натрупването на роли и години, все повече се притесняват от сцената. И не знам при вас как е, но явно, че това е един двигател, всъщност, този стрес, който не може да бъде изваден абсолютно, независимо кога. Абсолютно не може да бъде изваден и при вас не може да бъде изваден, така? Независимо колко време говорите по телевизия, независимо, че вие в момента внимавате, защото това е диалог, прехвърляне на енергии, но то си е притеснение. Така или иначе, отговорността към това, което правиш, срещата с публиката, незнанието какво ще се случи и как ще се случи е нещото, което така или иначе създава напрежение. Най-вълнуващ в положителен смисъл момент и най-стресиращ, може ли да направи човек равносметка? На сцената. На сцената фау, да направи равносметка. Нещо да падне, да се забрави реплика, ситуация, която помните. Случи се, разбира се. Mm-hmm. Може да не се случи. Това е екстремална ситуация и за организма, и за мозъка, и за всички органи. Те работят в друг ритъм, в друго напрежение. Както и при вас. Абсолютно както е при вас. И така или иначе, другия помага веднага, за да можеш да излезеш от тази ситуация. Или ти раждаш нещо в момента, дай Боже, да е нормално. Импровизация извън сценария, да не се разбере много-много. Да. Лесно ли излизаш от роля? Зависи. То зависи страшно много и от организма. Обикновено след подобни тежки представления, физически излиза човек много уморен, но психически не може. Да. Даже си спомням, че някаква жена се интересувала колко шишата вино пие след представление. се успокоя. Те и казали ми, той не пие изобщо. Вика, не, това е невъзможно. Не може да не пие. Ама не пие ли наистина? Не пие. Изобщо. Причините са други, не от съвсем нежелание. Няколко думи за Оскарите да използваме присъствието ви. Станаха ясни победителите. Рене Зелуегер, Хоакин Феникс. Може би няма изненада, защото се говореше, че това ще са Що касае главните женска и мъжка роли, няма толкова си изненада. Няма изненада, като че ли въпреки голямата конкуренция и за Брат Пит, той обра на всички други места. Поддържаща има. Това, което обаче ми прави... Да, няма значение. Да. То дори трябва да ви кажа, че поддържаща роля понякога е доста важна и доста трудна. Разбира се. Защото театър е колективно изкуство и ако вие в момента не правите диалога между нас, аз трудно бих могъл да направя сам това интервю. Но това, което ми направи впечатление и го казвам съвсем чистосърдечно, в никакъв случай моите колеги не бива да се чувстват дискредитирани като дарования.
като способности, като хора, които са се родили с това, че имат възможността да се занимават с театър. Други въпроси, че те са се родили на едно място, в което индустрията, наречена Холивуд, защото легенди се правят, а не се раждат, не може да ги направи това или да задоволи по някакъв начин мечтите. Аз мисля, че ние нямаме абсолютно никакъв проблем с театъра. Ние ако имаме някакъв проблем, той е с киното. И за киното е малко също по-различно, защото да речем, ако го правдаем всичко с пазара, трябва тогава да се чудим защо в Гърция може, пък у нас не може. В смисъл, има малко един дефицит на идеи. Не има, само на пари. Има. Аз говоря за дарование. Театър аз е говоря за дарование. Да, защото и южнокорейски филми излиза. Да, да, да. И трябва да ви кажа, че български артисти, когато играят в международни продукции, кинопродукции, абсолютно, са изключително доволни. Да. Аз съм свидетел на това. Затова го говоря. И второто нещо, което ми прави впечатление, за това, че и киното захвърля някакси средствата, що касае формата. Обръщат се сериозно към истинските човешки проблеми, към човешката душа. Анализа е върху нея, подкрепата й за различните слоеве хора. Това, което е много важно и много хубаво. Като че ли започнахме, слава Богу, и дай Боже, да използваме технологиите повече, за да разбираме човека и да се обърнем към него и към същността му. Много благодарим. Марио Донкин ни беше на гости, директор на Народния театър в момента, иначе на сцената от достатъчно дълго време, както започнахме, така и да завършим. Четвъртък, 19 часа, Народния театър. Благодарим много, жив и здрав. Дай Боже, вие също.